Скоро след като освободихме Нова Вестроя, крал Зенохелд излезе от скривалището си заедно с Бакуган терминиращото си устройство. Машина, създадена да унищожи всички Бакугани. Тя се задейства с енергията на шестимата древни войни. Те обаче прехвърлиха силите си в 6 Бакугана. Тази енергия ги накара да еволюират и да станат много по-могъщи. Съдбата на Бакуганите е в наши ръце и залозите са високи, но ние сме готови за битка. Какво ще сториш ти? На теб са всички беди. Опрян си до стена, напрегни ramена. Нощта е в теб сега. Последната борба. Влез в битката, вземай целта. Нищо забрави страха. Печелиш, да, ти си Бакуган. Значи това е мястото, Спектра. Невероятно! Намираме се във Вексовския команден център. Супер! Чувал съм истории за размерите му, но като го видях с очите си... О, ужас! Да, това място е здраво укрепено. Прекалено тихо е. Не ми харесва. Да намерим Бакуган терминиращата система, преди Вексусите да ни усетят. Викали сте ми, кралю? Стори ми се, че е смешно. Погледнете назад! Бойци! Но как са открили това място? С помощта на картицата Спектра. Каква ли прекрасна изненада ни е приготвил! О, да, това ще бъде много интересно! Някой ще пострада много лошо! Бакуган бойци в действие! За честа на Спектра! Хайде, приятели, размърдайте се! Часовникът не спи! Дан, това място е огромно. Дори не знаем откъде да започнем. Хей, Спектра, няма ли да ни помогнеш? Поражението на Зенохелд ще е от полза и за теб. Уговорката беше, ако загубя, да ти покажа къде се намира дворецът, Дан, а не да върша мръсната работа. Какво? Да не си в лошо настроение, Спектра! Защо се цупиш така? Ако си мислите, че сме партньори, то аз мога да ви гарантирам, че не сме. Господарят Спектър спази своето обещание. Разкарайте се! Не ви дължим абсолютно нищо. Не мога да ви разбера, сега сме на една страна. Нелепо е да си мислиш, че някога бихме могли да се обединим. Да вървим, Гюс. Да, господарю Спектра. Тези двамата са истински гадняри. Няма спор. Да. Наистина ли сте изненадани? Хайде да започваме търсенето. Да! О, моля ви, така ли поздравявате бившия си лидер? Да, забравих. Мислехте ме за мъртъв. Ами да, и така трябваше да бъде, предателю. Добре дошъл у дома, Спектра. Мина доста време. Това окаяно място не би могло да ми бъде дом, Зенохелд. Ей, мери си думите, Спектра. Достатъчно, Хидрон. Не разбирам защо си толкова враждебен, Спектра. След като ми доведе бойците като подарък. Това, че са тук, е подарък за тях, не за теб. Доведох ги, за да унищожат безценната ти БТ-система. Какво каза? Да! А ти си дошъл, за да им помогнеш, нали така? Нека се успокоим. Майли не права, Гюс. Да, господарю Спектра. Татко, нека аз заловя бойците. Няма нужда от паника, Хидрон. Бойците не са истинска заплаха за БТ-системата и плановете ни. Напълно ли си сигурен, Зенохелд? До толкова, че да рискуваш бъдещето си? Ти не се тревожи. О, не, все трябва да е тук някъде. Дан, не може да обикаляме така безцелно наоколо. Тук сме твърде уязвими. Вексусите могат да ни заловят. Да, така е. Драго и Ейс са прави, Дан. Трябва да има по-подходяща система за търсене. На негово място, къде щяхме да скрием БТ-системата? Вероятно там горе. Където е трудно достъпна. Да се качим в това. Въведете дестинация, моля. Карай до БТ-системата. Съжалявам, нямате нужната авторизация за тази дестинация. О, разбира се. Сега ще опитам нещо. Стана! Да, успях да изключа вътрешната система за сигурност. Добре, към БТ-системата. Дай газ. Затегнете коланите, защото потегляме!
Добре, Спектра. Сигурен съм, че не би дошъл чак до тук, ако не искаше нещо. Какво е то? Как може да е толкова самодоволен, когато несправедливо обвини господаря Спектра и го натопи? Ще го накарам да си плати. Стига, изплюй камъчето. Добре, щом ме питаш толкова учтиво, ще ти кажа. Искам да оставиш бойците на мира. Какво каза? Сигурно се шегуваш, момче! Гарантирам ти, че съм съвсем сериозен. Ако го направиш, ще започнем на чисто. Ще ти простя и ще забравя за несправедливите ти обвинения. Фалшиви обвинения? Какви безмислици дрънкаш, предателю, а? Стига! Не искам повече да слушам тези измислици. Изглежда, че съвсем извърташ нещата, Спектра. Ти подмяташ фалшивите обвинения, но това, което е ясно, е безспорното ти предателство към Вексосите. Кажи как ще се защитиш. Да видим как ще излъжеш сега. Стига! Няма да позволя да се подигравате с господаря Спектра. Гюс, какво ти казах? Господарю, но... Без но. Тук съм за да преговарям. Няма време за детски игрички. Разбрали? Съжалявам, господарю Спектра. Ще ти го повторя. Искам да оставиш бойците на мира. Ако си знаеш интереса, ме послушай. Явно арогантността ти не е ослабнала. Мисля, че сега е време да си вървиш, Спектра. Нали го чу? Имаш голям късмет, че баща ми е простил нахалството и предателството ти. Отивай си, докато още можеш. Добре тогава, Зенохелт. Успех по пътя към загубата. Да тръгваме, Гюс. Добре. О, да! Вижте как се движи това бебче, да! Наистина, ще пристигнем преди да се усетим. Да, но централният компютър не е засякал, че изключихме системата за сигурност. Да. Виждали ли сте толкова голямо руло? Мога да го ям цял ден. Трябва ли да дъвчеш с отворена уста? Когато спорите така, двамата ми напомняте на баба ми и дядо ми. Гледай си работата, Линк. Не мърдай! Татко! Кой си ти? Това си ти! Това не е ли кученцето на Спектра? Ще си платиш за това, че опетни репутацията на господаря Спектра. Чакай малко! Сражавай се! Зенохелт! Ще съжаляваш за това, малкия! Нима? Едва ли? Ти ще се разкаиваш, след като отмъстя за господаря Спектра, Зенохелт! Да започваме! Кондит, ударна мощ! Игрова карта, заложи! Ха! Бакуган, топче! Бакуган, стани! Септера Рекс, вулкан! Нима точно с този Бакуган избра да се изправи срещу мен, слабако! Не дай да подценяваш вулкан, защото след като го препрограмирах, му остана само една функция – вярност към господаря Спектра. Гюс, кога ще се научиш? Добре, щом като настояваш. Да видим какво можеш сега. Бакуган топче! Бакуган стани! Пирос Фарброс! Дарба карта, включи! Стоманен юмрук! Хайде, вулкан! Както наредите, господарю. Дарба карта, включи! Галски щит! Добре! Дарба заложена. Дарба сливане, включи! Мека сонда! Май не си толкова слаб опонент, приятелче, но си млад и наперен. Приятел ли? Очевидно ме бъркаш с някой друг, старче. Готов ли си за още вулкан? Винаги съм готов. Доста здраво нападаш за такъв дребосък. Говори си колкото искаш, аз те първа за